Здравейте YouTube, аз съм Фрости България, с мен е GameDuctions BG Йоп, нига. и той направи една къща извън кадър. И това е неговата поредица, която вече има синглплеер survival или мултиплеер survival, нещо такова. Вече. Така. Чакай да си взема торчове, аз сега ще ходя да копая. А на мене ми цепи за стовно. Кой? Къщичката е готова. За сега ще живеем в нея. Кефи ви, много ясно. Направо тази къща мачка всичко. Да. Бати булдозера, маняк. Той шмука булдозер. Шмука булдозер. Шмука булдозер. Будборс. Будбозер. Ти смот. Смот. Смот меринджери. Куне. Не. Ко? Абе, много ми е интересно, Тос, къде вижда тия коне? Аз никъде не виждам кончета да се разхождат така по ливатката. Малко объркахме. Как си пее песента, ти си млад меринджей. Коне. Коне. Сактир. Олай, аз съм готов с къщичката. Ела копаш с мен. Ида. Тъпа. Просто. България, авиа. Фралих ти там такова. Какво си ми фралил? Малко торчаги. Имаме 3 диаманта от предичко. Предичко, чичко. Аре бе. Да, точно така. Аре, този клип да бъде 10 минути някъде, по-малък. Може. Как като копаш ти се тръсат рамената, все едно правиш нещо. О, бирай ти кола, маняк, мързима. Но има желязо. Има и кола от мене. Бавно става! Колко сърби ме ръката, Мен почти ми се шупи камената кирка. Ти сега си почна да копаш с нея, нали? Имаш ли друга? Имам железна. Айрон кирчица. Колец, молец. Колец имаме. Колко време е клипа? Така я знам. Аре 38 да го свършваме някак. Муа. Ще са минали 12-13 минути. ОМФГ. Уф, маняк. Щупи ми се кирчица. Не ти се цъкали, бела. Еп, книга. Йоп. То се да го направи 5 минути. 1, 2, 3. Не. Човек май ще бъде епизод, че без мене. Окей. Базиканс. Айде, бързо, чупи се, готово. Мале, къде отиде, бе? Малко по-надолу съм. Аре, снимаме на CS. Маняк. Дай да копаме настрани, тук няма нищо. На какво е? На Peaceful ли е? Не, чакай. Какво ми викаш?
На какво играем? На Peaceful ли играем? Не знам, майда. Ох, лава. Ох, Redstone. Верно ли? Не, базикам се. О, лапис лазури. Ха-ха-ха. Не, емералд, аз по лапис лазури. Да, бе, да. Е, Аре, дай да видим. Емералд! ма жалко, че само едно. Диаманти. Диаманти, диаманти. Да, бе. Да, диаманти. Не бе, пази се, не спри, бе! Не, бе, Аз ще си ги обирам, не тук, маняк. маняк. Тук си нахален. Аз взех само един, бе. Ей, аз 3. Ще си ги дам. Ей, съти. Аз как извиках на майка ми спити, сега ще стане малко лошо. Мани, Вече. С Богом, маняк. ще се поне да ти вземем итемите. Коя ще гася? Шо, бе? Трябва да ставам. Що? Да зубари с хер. Аре, ще- още малко. Пукам. О, Аха, ли. Хоп. И да, хора, имаме 3 диаманта и 1 емералд и 7 айрон. Да ти кажа, че... О, редстоун. И това няма. И отгоре, ако няма някаква пещерица, то има някак ще бъде опощала. Знаеш, че ако копнем още малко надолу, ще стигнем до... Бидрок. Да. Аз за какво извиках така, някакво с един емералд? Не виждам смисъл да викаме, но... Добре, аре, какво ще кажа този епизод да бъде някакъв маничка? Не знам. Ето, няма смисъл да ги правим дълги епизоди. Ти не виж, че нямаш толкова много гледания. Като дигнеш абонатите, тогава ще дигаш пълче дълги епизоди. Окей, ама... Чакай малко. Ай, сега бренчим още 10 минути, 5 минути, една. Видите. И за следващия епизод пак ще правим някакъв Стигнах до бедрок. Работа. Ти рекорд ли му викаш? Та славичка, каква е лоша. Аз сега ще видя какво има тази славичка. Оп. О! Не. The fuck! Богом! Богом. Богом! Богом. Бгъм! Я ще Сега ако не пукна... Да, Да, умира. този път. Али не можа. Баси, Everybody got some flame, nigga. I got some shot, nigga. Ако някой знае от тези абонати на Frosty, които са сигурно с 15-20, с 8 нули отзаде, с минус 5 нули, ако знаете как да едитвам на GTI, казвайте, защото ще ви трепа живи с мутиката. Ей, брат, you are so flame, nigga. Бързо, бич. Аз опитах да плувам в лава. Маняк. Да плуваш в лавата е невероятно. Къде си, бе? Али, то ще не взима айтемите, бе. Маняк. Съднах от живота. Окей, и... Мисля да приключваме. Това ще бъде за кратки епизод. Абонирайте се за него и да, чао, пичо. Чао.